Ето да покажем с доктор Томов. Как си, доктор Томов? Благодаря, отлично. В операционната на клиниката по урология на болница Света София. Днес ще ви демонстрираме най-новия и модерен уретероскоп на немската фирма Urotec. Имаме гости от Германия, даже дошли да се видят. Уретероскопът е инструмента, с който разбиваме камъни в бъбреците и след малко изчакайте, ще ви го демонстрираме да видите колко е як и колко е готин. И така, айде, дай да махаме стента направо. Виждате как се вижда, пациентката има стент с камък в бъбрека, който ни предстои да го разбиваме и действаме сега. Изгледайте видеото, ще е интересно. Ето го, новият инструмент, прекрасен уред. Вижте колко е тъничък и как се криви. Той е буквално под 3 мм с дебелина и има наистина много екстри по него. Първо може да смучаме, като влеземе в бъбрека, значи с този инструмент проникваме през пикочния канал и хоп, стигаме до бъбрека, където с лазерната сонда, която виждате колко е тъничка, тя е буквално 300 микрона, а пък лазера, вижте колко голямо нещо е. Лазерната сонда влиза от тука, проникваме в бъбрека и може да разбиваме. Предимствата на този инструмент са, че той има много екстри, като изкривя, така, штраквам и то стои изкривено, което ни улеснява много по време на работата. Пускам го и пак мога да си го, въртя, само с едно штракване на палчето. Ето вижте колко е лесничко. Хоп, и го блокирам. Така, другата екстра, която има този инструмент е, че имам едновременно, може да вкарваме вода, което е задължително докато работим, но можем и да смучиме вода, което също ни помага много по време на работата и разбиването на камъните. А пък лазерната сонда прониква от тук и излиза през върха и разбиваме. И сега ще ви демонстрираме на живо какво се случва, като ето го образа, тук го гледаме на този монитор. Виждаме всичко какво се случва. Ето това е моята ръка и моето лице. Ето ма мене. Вижте колко съм интересен. Така. А и последната екстра на този инструмент е, че можем да го въртим и в като го направим. Ето вижте, заключваме го и може да го въртим в различни равнини, да бъде по-удобно за по време на работа. Така че наистина нова система, нов хубав уретероскоп, който ще ни помогне да разбиваме по-лесно камъните и да разбиваме и по-бързо и по-големи камъни. И така. Така че изчакайте видеото до края, ще видите как ще разбиваме пациентка с голям камък. И така. Действаме. Пригответе и сондата. Там го отключи го отзаде. Мише. Виж. За вратулката на тохито. И една мърлечка ми подай. Ето, вече сме в бъбрека официално с новия ни инструмент. Така, вижда се камъка колко е хубав. Ето е и лазерната сонда и сега ще почваме да го разбиваме. Наистина работи се много удобно, много леко и всичко е ток. Ето виждате как хубаво го разбива камъка, го прави на... А това е благодарение на лазера. Значи вече имаме инструмент, с който да бъркаме и лазер, с който да разбиваме перфектно. В клиниката по урология на болница Света София мисля, че оборудването ни вече е топ. Дори си имаме тук германци, които да нагледат. Нали, да покажем все пак, нали, че и ние имаме някакви... Може да покажем нещо на Германия. Днес, където се вика, влизаме в еврозоната официално. Така че почваме и ние да ставаме полека-лека европейци. Това беше от нас за днеска. Чао! Изгледайте следващото ни видео и до скоро! Не забравяйте да се абонирате!